Добар ден, имаме гости од Еразмус програмата во Универзитетското радио и би сакала да ве поздравам најпрво. Здравейте од България. Много ми е пријатно, че сум тук. Впечатленията ни са разкошни. Ние сме од опитна станция по земеделие Средец. Дейността ни основно е житни култури. Аз лично се занимавам с тритикали. Имаме две породи генофон животни, прасета, източно-балканска и говеда, българска бяла. Това е в общи линии нашата дейност. Поканени сме от колегите от университета, за да се помъчим да разработим някакви общи проекти, с което да израснем. Това е. Дали за пръв път сте в Еразмус програмата включен? За първи път сме по тази програма в Македония, а иначе сме били в Италия. Значи до сега имате соработуване и с Италия? И с Италия. Дали в Македония само с нашият университет соработувате? Само с вашия. За сега надяваме се да добием контакти, за да може да продължим дейността и с други университети. А защо толкова университетот Гоце Делчев го избравте? Приятели, наши приятели и високо ниво на работа в земеделската наука, която нас лично ни впечатли. Така, како сте задоволни од она која што ви го понуди университетот Гоце Делчев от тоа што до сега го видовте? Ни хареса лабораториите. Съвременно ниво, европейско ниво лаборатории, по-добри от в България. В Струмица разкошно поле, опитно поле с различни култури. До сега това сме видяли просто още. Посетихме и един месокомбинат. Огромен. Това също така ни хареса много на нас. Така, јас се надевам дека соработката со Универзитетот Гоце Делчев ќе ви продолжи и дека ќе си одите одовде со одлични искуства и верувам дека ќе остварите соработка и со други македонски универзитети. Надяваме се и ние и за в бъдеще ще продолжаваме да имаме съвместно сотрудничество. Благодарам. И аз благодаря. Добар ден. Добар ден. Посакувам добре дојдовте во Македонија и на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Благодаря за доброто посрещане во вашата телевизија. Ќе ве замолам да ни се представите и која е вашата специјалност. Аз сум професор доктор Драгомир Волчев, селекционер, работи во Института по земеделие во Карнобат, България. Дали вие за прв пат сте во Македонија и на Универзитетот Гоце Делчев? За прв пат дојдохме преди 2 години. Поводот беше да помогнем на една ваша докторантка Наталија Маркова од Агрономическия факултет. И тогава имахме удоволствие да запознаем с професор Илија Каров, професор Любчо Михайлов. Много ни допаднаха като научни работници и като колеги. Подписахме договор за научно-техническо сътрудничество. Разгледахме университета, останахме много доволни от това, което видяхме. И всъщност това беше и повода да кандидатстваме по програма Еразмус и да дойдем тук с останалите колеги от института. Дали за прв път участвувате во Македонија преку Еразмус програмата? Да, за прв път, но се надявам да не е за последен, ако програмата позволява повторно да се дойде, защото, както казах, условията в университета са на световно ниво, колегите са чудесни, работи се на много, много професионално и освен вече колеги, ние имаме и много приятели в Македонија. Јас ви посакувам многу успех, се надевам дека вашата соработка ќе продолжи. Дали, да речеме, Еразмус програмата овозможува и наши стручњаци да дојдат кај вас? Ние ще се радваме ако по същата програма дојдат и ваши специалисти в Карнобат. Те за сега идват по други поводи. Ние всяка година организираме международна конференция на много високо ниво и те участват с съответните доклади. Тази година, на 3 юни, ние ще честваме 90 години от създаването на нашия институт, който е един от най-старите в България. Изпратили сме покана и имам уверение, че вашите специалисти, научни работници, ще дойдат и за юбилея, и за научната конференция. Така, аз ви посакувам многу успехи на конференцијата и обшто во научната истражувачка работа и се надевам дека соработката со Универзитетот Гоце Делчев ќе продолжи понатаму. Ние също надеваме, че
И аз няколко пъти казах на колегите, че това е началото, бъдещето е пред нас. Преди един месец бяхме тук, имаше защита на вашата докторантка Наталия Марко, която мина чудесно. И след това имахме възможност да се срещнем с ректора на университета, за да поговорим за бъдеща съвместна работа. Ние сме възхитени от неговото широко мислене, мисли в перспектива и това, което сме планирали, аз съм сигурен, че ще успеем да го постигнем. И след като го постигнем, предлагам да ни поканите да дискутираме по този въпрос тук. Имате отворена поканата. Благодаря. Да, и аз благодаря.